За първи път от години лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов влиза в парламента като депутат. Въпреки заявеното си желание по-рано да напусне Народното събрание, Лена Бориславова трябваше да положи клетва, за да може да се спази процедурата. Наталия Герджикова ще ни разкаже още за новите депутати и за техните послания. Наталия, здравей! Добър ден. След като от 2013 година насам председателят на ГЕРБ Бойко Борисов не е бил народен представител, след изборите на 2 април реши да не се отказва от депутатското си място и отново да седне до съпартийците си. Към момента обаче той не е коментирал намеренията си за 49-то народно събрание. Лидерът на Има такъв народ обаче не последва примера на Борисов и отново се отказа от възможността да влезе в пленарната зала. Отказ от депутатска банка има и в коалицията Продължаваме промяната Демократична България. Става въпрос за бившия началник на политическия кабинет на Кирил Петков, Лена Бориславова. За първи път след 10 години лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов влезе отново в пленарната зала. Като депутат, с заявката да води лично преговорите за съставяне на редовно правителство. Друг лидер на партия обаче се отказа от депутатското си място. Председателят на Има такъв народ Слави Трифонов. Това е негово решение. Леко. На първия ред в 49-я парламент отново е и народният представител от ДПС Делян Пеевски. Днес той призова за съставяне на правителство. Надявам се, че политиците се събудат и ще направят правителство, защото все повече се изчерпва смисъла да идваме тук и да ги разочароваме. От 49-я парламент поиска да се откаже Лена Бориславова от Продължаваме промяната Демократична България. Централната избирателна комисия обаче не разгледа заявлението, а го остави само за сведение. Правим каквото казваме. Защо го направихте така? Всичко е подробно написано в моя позиция. Сега Бориславова трябва да се закълне като депутат, но се очаква да депозира искането си за оставка пред ръководството на новото народно събрание. Още вчера тя обясни във Фейсбук, че става координатор на формацията за местните избори.